Наскоро пуснах един пост, където ви попитах какви въпроси искате да ми зададете. Насъбрах се няколко въпроса, на които сега смятам да отговоря. Няма да ви губя времето и направо ще започна с въпросите и отговорите. Украинското настъпление в Курска област, очаквани резултати, кьорфишек или стратегически ход, натовци участват ли? Това нещо, което се случва в Курск, по всяка вероятност всички са знаели за какво става въпрос. И от двете страни просто знаете за известното разделение вътре в Русия, особено по отношение на военната част. Знаете, там олигархата иска едно, Путин иска второ, военната промишленост трето и в крайна сметка се стига до такива неща. Дали е кьорфишек, това, което Украина, по-точно американците чрез Украина, което искат да постигнат, е да имат някаква карта за преговори, когато дойде ноември месец и когато са минали изборите в Съединените щати. Това е важно, защото иначе на масата ще бъде Русия с всички козове в ръката и в крайна сметка преговорите ще бъдат една диктовка от страна на Русия. Затова сега се търси този отчаян ход, който обаче на мен ми се струва много наивен. Не мисля, че Украина може да удържи областта. При положение, че имаш такъв проблем в югоизточната част на страната с твои територии и ти да правиш подобна офанзива, не ми се вижда, честно казано, много логично. Дали участват натовски, НАТО помага така или иначе от самото начало. Не е много трудно да има натовски войни вътре, просто обличат съответната униформа, застават в задните редици и разбирате, че само могат да диктуват какво да се случва напред. Така че това е абсолютно възможно. Кьорфишек, дали е замазване на очите от едната или другата страна, едва ли Русия искала подобно нещо, да допуска украинската армия на своя територия. Там има един разкол, има една теория, че всъщност предварително са изтеглени руските подразделения от Курска област няколко месеца преди това, което се случва в момента да се случи. Защо и как? Това първо ще се установява там и най-вероятно ще има пак сумати уволнени военни заради това, което се случи. По отношение на Украина казах, това е просто им трябва някаква карта, която да изиграят ноември месец. Друг въпрос. Въвличането на Беларус във войната в Украина, каква е вероятността, какви действия биха предприели натовски държави като Полша и Литва? Добър въпрос, особено това за Полша и Литва, добре е вметнато, защото обикновено се говори така само за Полша, но великата полска държава също е полско-литовска държава, точно както господина е споменал, мисля, че не случайно казва Полша и Литва. Но по отношение на първата част от въпроса му, каква е вероятността Беларус да се включи в войната, когато нещата тръгнат да стават ясни, когато вече баницата започне да се разделя, тогава Беларус може да се включи от север. И в крайна сметка да вземе някаква част от Украина, но това би се случило само ако нещата са ясни на къде отиват. Защото Беларус при една офанзива, без да имат зелена светлина от Русия, това означава, че ще се оголят именно от запад. Ще се оголят от запад, а и от север, знаете, от към Скандинавието. Това ще даде предпоставки на НАТО да покаже мускули. Да покаже мускули и да провокира Русия да се намеси в Беларус и накрая да излезе, че всъщност НАТО се защитава от Русия. За такива шахматни ходове тук говорим, не ми се струва много вероятно Беларус да влезе да направи някаква офанзива, предвид, че нещата не вървят към ясен край на тази война, когато нещата вече започнат да се изясняват и още повече, че Русия се утвърждава като победител и сяда на маса за преговори, тогава според мен е много вероятно да видим Беларус от север. По отношение на Полша и Литва, какви действия биха предприели натовски държави като Полша и Литва? Това предполагам, че става въпрос ако Беларус се намеси. Пак казвам, не считам, че ще се намеси в някакъв момент, където нещата не са изяснени. Ако се намеси в края, пак казвам, тогава пък нещата ще са ясни и Полша и Литва просто ще стоят и ще гледат по подобие на това, което се случва в момента. Друг въпрос. Защо България укрива терористката, която изревила Северен поток със съпруга ти? Официално мъжът се укрива в Полша, а тя в България. Германия поиска официално задържането им. Тази теория за пръв път я чувам, че българи са взривили Северен поток. Затова тук не мога да кажа нищо. Последният въпрос е защо се занимавате с проруска пропаганда, добре ли е заплатена? Канал беше направен преди 2 години и нещо. Активно по-точно почнах да го развивам преди 2 години и нещо. Почнах не за да лансирам някаква проруска пропаганда или защото някой ми дава пари да лансирам проруска пропаганда. За мен лично това не е проруска пропаганда. Това е друга гледна точка, но тъй като тя се различава корено от това, което е наложено от мас-медиите, се характеризира като руска пропаганда.
ако говорех за това как Китай на всяка цена трябва да си подсигури Тайван, тогава ще да бъде предполагам китайска пропаганда. Това е, че в наши дни има страшно много информация. Това са едни огромни информационни балони. В случая тук говорим за два информационни балона. Информационният балон, който е спуснат от Запада и най-вече от Съединените щати, и другият информационен балон, който аз не считам, че е спуснат от Русия, макар че може да намерите предостатъчно информация от руските медии, но този друг информационен балон, в крайна сметка, той се явява нещо различно от това, което ви се представя от Запада. Именно това представям и аз, нещо различно. Не случайно аз излизам и казвам, че вътре в Русия има проблеми. Затова Русия не може да изпълни така наречената военна операция до край, защото има неразбирателство във военно отношение. Това не смятам, че е руска пропаганда, но същевременно смятам, че НАТО избута границите си прекалено близо до Руската федерация. И при положение, че тук говорим за едно вече историческо съперничество между Русия и САЩ по отношение на студената война, беше една гадна провокация от страна на Запада спрямо Русия. Това е истината. И това не го намирам за руска пропаганда, просто чисто географски, ако погледнете, чисто политически, ще видите, че така, това е едно изнасяне на Съюза на изток. Относно, има и нещо друго, относно това, че постоянно някой е платен от някъде, аз честно да ви кажа, не мисля, че нито американците, нито руснаците сядат да раздават пари на някакви ютубъри да им поддържат тезите. Има, знаете и тук в YouTube, има ютубъри, които поддържат така наречените западни тези, не мисля, че взимат пари за това нещо. От другата страна има хора, които заемат позиции, които са окачествявани като руски тези, знаете, говори се за руски свят и така нататък. Хора, които подкрепят по някакъв начин Русия, те пък, нали, взимали пари от руското посолство и от не знам си кой. Не мисля, че посолствата се занимават с това. По-скоро, това, което аз мисля е, че ако ще дават пари въпросните посолства, въпросните държави, първо те ще се хванат в хората, в самата държава, които могат да настройват общественото мнение. Може да говорим тук за директори на телевизии, можем да говорим за хора с влияние и финансово, хора, които са популярни. Но тук не говоря за човек, който има YouTube канал. Тук говоря за човек, който, когато някой види лицето му, е разпознаваем. Пример, не казвам, че той е такъв в случая. Но хора от ранга на Христо Стоичков. Това е човек, който всички знаят. Пак казвам, не считам, че той прави някаква пропаганда, просто го давам за пример. За каква разпознаваемост говорим. Тук за някакви ютубъри сега някой да изважда и да ви дава пари. Честно казано, ми се струва малко несериозно. Защото ако вземем България, на колко ютубъри трябва да плащат България, айде сега замети останалите държави, където се налага определената пропаганда. Айде сега и на всички тях, нали, да платим там някакви пари. И в крайна сметка тия държави трябва да занимават само да следят на кой какви пари да плащат за пропаганда. Не е сериозно. Дават се на определени хора с възможности, с способността да манипулират на ниво от хора. Тук говорим за огромна маса от хора. Така че да развият концепции за манипулиране по-скоро, отколкото да дават на така на отделни хора някакви пари. Това бяха въпросите, които бяха зададени. Благодаря ви, че ме слушахте. Може да подкрепите канала, знаете, като се абонирате, харесате и споделите видеото, като коментирате в Patreon и допълнителната подкрепа. Там има и материали, които са ексклузивни само за там. Наскоро качих материал за ЛГБТ. Вече мина известно време, трябва да кача нов. Та вървете и го изгледайте, безплатен е. Говоря неща, които тук по-трудно биха минали. YouTube може да направи проблем, затова клипа е там. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.